Не сега гамата, она е така. Лоша, геса. Неле. Виж как цък, леко погледна. Гледа като тия пичките в ски. Не стане гледа. Леса, готово. Ето сега е рано го видя. Това е ангел. Не е ли страхотен и забавен, но като не подпишеш обаче, после започват неприятните изненади. Разбира се, хич не му показаха и върви допълнително. Но след като си приел условията, не може да... Иска за главата да го фане да го. Да, това беше ангел. Натоварено, без дългосрочно обвързване, без неприятни изненади, без скрити условия и без месечна такса. Само 12 отключени минути. Говори с Бог. Да, те вади, дай да ме опуснем там въгъл, че нищо няма да стане. Ай, сега ще го прави. Сега. Не сега върна учената. Бате, върна на наши, кой ще отиде на там. Това иначе амбамата е доста амбициозна, а това яко ме кефи. Пиди малко. Той се оплаши. Не. Надушил. Липсва му явно. Сега ще го види. Ама това му пречи там да го е. Не му пречи. Тя отнесе бая тук ти мишката. Моралът обясни, че е щастлив в България и в момента не мисли за трансфер. Освен това няма нито едно официално записване на чужди клубове към него. Той добави, че желанието му е да стане шампион с ЦСКА. Нападателя разкрил се, че няма никакви проблеми между него и Яни Зико и техните противоречия, кой да изпълнява душите са нещо нормално за част от играта. Моралът също така призна, че в България не е много обича ресторантите. За спортните равнини на Нова, Петю Борисов. Няма по-некъдърен вариант на света. Гледа това си стана. Влушиха си отношенията. Влушиха си. И то мърда. Който поставя под още по-голямо напрежение техните съперници. Самият Халев ще играе днес срещу Хладна Тим Дел Потро. Аргентинеците, че всички футболът се вълнуват, дори малко повече отколкото трябва. Причината е, че в своята история до момента страната никога не е печелила турнира и има 3 загубени финала. Това е атмосферата на едно от най-горещите футболни дербита и всичко по-интересно. Бушевка си бушиха отношенията, бе. Партизан се разглежда целите темата на спорта. Пети Борисов беше в центъра на събитието. То почнава на първа, докато още е живо. Бия. Навиячите отдавна са пратили битката за Белград в друго измерение, където трите точки са най-маловажното нещо. Гостуващите привърженици свободно се разхождат пред своя сектор на Мала Маракана. Зорко следение от близо 3000 полицаи и жандармеристи. Контрастът в феновете на Звезда е очевиден. Не мога да гледам повече, леки гледа, новки си играт по половин час.